Честита нова година! Нека тя ви донесе много здраве и красота. Ние, нашия екип от ЛР, ви желаем една година изпълнена с много мечти, много удовлетворение и много успехи. И сега ще видим какво ни предстои през тази година. Встъпваме в една много вълнуваща година. Година, през която компанията няма да престане да ви изненадва с нови продукти, с нови решения, с нови дестинации и още повече изненади. Но най-вече и поводи за празнуване. Ще има доволно. Предстои ни една вълнуваща година, в която компанията ще продължи да ни изненадва. През годината ще ви представим нови продукти, с които холистичните решения за здравето се издигат на по-високо ниво. Но за това ще говорим през април. Обикновено започваме новата година с желание за промяна. Искаме да се храним по-здравословно, да се движим повече, да отслабнем. За да постигнете тези цели в дългосрочен план, без да губите мотивация, по-лесно и по-бързо ви помага програмата Body Mission. Програмата Body Mission е цялостна концепция, която включва 3 компонента. Вкусни продукти FigoActive за разнообразно и балансирано хранене с малко калории. Полезни допълнителни продукти, които ви помагат да живеете по-добре. И онлайн инструктор с ценни съвети, примерни менюта и рецепти, които улесняват вашата диета. Програмата Body Mission ви помага да постигнете индивидуалните си цели. С нея може да отслабнете, като замествате 2 от основните си хранения с продукт FigoActive. Тя също така ви помага да поддържате желаното тегло, като просто заместите едно хранене на ден с продукт FigoActive. И разбира се, третия аспект, в който ви помага програмата, е да се храните по-здравословно и по-балансирано в ежедневието си. Особено когато бързате и нямате достатъчно време, много лесно и много бързо може да приготвите FigoActive продукт, на който да се насладите. Продуктите FigoActive съдържат комбинация от всички важни хранителни вещества, които трябва да присъстват в едно пълноценно хранене. Богати са на витамини и минерали и са 100% веган, с богато съдържание на протеини и ценни фибри. Също така, продуктите FigoActive не съдържат изкуствени отцветители и аромати, без лактоза, без глутен, без палмово масло. Наистина чисти и добри продукти за вашето тяло. А сега с огромно удоволствие искам да ви представя новото попълнение в програмата Body Mission. Това е нашия нов шейк с вкусна карамел. Наистина е страшно вкусен. Опитайте го още сега! Програмата Body Mission е на фокус през месец януари, но не само като решение за да изглеждате и да се чувствате добре, а също и като инструмент за вашия бизнес. Вижте как сега! За един силен старт на годината започваме с нашата кампания Cashback от продукти Body Mission. Всички сътрудници, които закупят троен комплект пред месец януари, имат възможността частично или цялостно да възстановят сумата за закупуването на тези комплекти в следващите 3 месеца. Но това не е всичко. Тези от вас, които закупят тройните комплекти, ще имат възможността и да участват в томбола. Каква? Сега ще ви разкажа. За всички от вас, които през януари постигнате оборот 1500 PV от продукти FigoActive или комплектите Body Mission, вие и вашите нови сътрудници ще имате възможност да участвате в лотарията. Всеки нови 1500 PV ви дават право на още един билет. Колкото повече, толкова повече, нали? За всеки, който участва в състезанието, поне с един билет, има гарантиран подарък. Изключително красива бутилка с невероятен дизайн от наръждаема стомана с логото на Body Mission. С печелените от вас билети участвате в глобална томбола с страхотни награди. А именно, вашите билети ще ви дадат възможност да спечелите един от 100 комплекта Body Mission или да спечелите една от 10 коли Volkswagen с логото на Body Mission. Ако вие сте от късметлиите, ще имате възможност да карате за една година абсолютно безплатно този страхотен автомобил. Но това не е всичко. Вие ще имате възможността да получите своя автомобил лично в централата на компанията в Германия. Вярваме във вашия късмет и във вашия успех.
Всички подробности и условия за инструментите, които току-що ви представихме, ще откриете на нашия сайт. Има печатни материали, има често задавани въпроси. Разгледайте ги, подредете своя план, работете активно с вашия спонсор и лидер, защото късметът трябва да бъде подплатен и със стабилна работа. Желаем ви успех!